Не, аз не съм силен. Ако не е Божията помощ... Не е забрал думите на стареца Паисий, които той е казал. И него са го опитали така, че е голям подвижник, че е голям богоугодник. Той казва, ако не е Божията благодат да ме подкрепя, ще ме видите в центъра на Атина, в таверната, там да фърлям чини и да... и да слушам и да пия, и да... да ям и да пия. Така че човека... човека, ако разчита на своите сили, нищо не е. Пръс и пепел.